И здравейте хора, аз съм Самуил Дрянков. Както виждате, ще правя клип на Light Rio. И започваме. Защо не се чува звук обаче? Оф. И както виждате се пише да Brox.io. Обаче ще намеря как да си направим витро. Обаче е много трудно и за мен е поне. Не казвам, че за другите е трудно. За мен е поне много трудно и трябва да извикам някой от моите приятели, защото те знаят как се прави интро. Трябва да извикам поне някой от моите приятели и да и сега ще го прецакаме тос. Що бягаш, бе? Вижда го. Вай, той ще ме прецака вместо мене. Ей, мършо. Латка, бе. Латка правя аз. То с хубаво се наяде от мене. Да знаете, това няма да е поредица някаква. Оф. Ко правя? Аз говоря и не гледам екрана. Това няма да е някаква поредица, просто за при той поиграем се и викам да изиграем една игра на Light Rio, тъй че това няма да е поредица. Ще заева тъй смотано. Как бе? Как му уби, бе? Ще направим тогава друг скин. Ако знаете, този скин не много ми харесва. Деше не много ми харесва, ами просто, че то си е намерил много храна. И как искам да го прецакам. Тук пак си има храна доста. Доста храна си има. Телефона ми е смотан, но ако искате да знаете какъв е Samsung Galaxy S4. И то сега не искам да прецака. Нали, пак казвам, предлагайте игри, на които да правя оцеляване. Оцеляване да правя. Ще правя оцеляване на тези игри. И защото иначе не правя. Газ, дудупка. Йо, там нещо видях. Стига, бе! Какъв тос? Кирго ли? Какъв е тос? Кален, виж го. Америка, господин Америка. Като е господин Америка, що не му отстъпва? Така съм голям фен на Дидо Ди. Вената е и Шарл Хекс. И Дожес БГ, ако не го знаете, Дожес БГ е това. Познавам го той от моя клас и ние сме приятели с него. Няма да стигна повече. Вече знам как ще се казва този клип. За разнообразие. Айде, прецакай го. Какво правя аз, бе? Значи хора, да ви кажа, аз съм просто голям тапанар. Моля ви се, дайте ми лайкове. Ми дарете лайкове, ще има и чалендж. Ще има и чаленджи. Ако достигнем 10 лайка, в какъвто идея от клиповите ми,
Ето тези двата деца за игри. Бързо, бързо, вземай. Ох, майко, вземай, бе. Живо. Айде. Вземахме. Станахме 700. Охо, доста станахме. Ще има чалендж, ако достигнем 10 абоната. Как го прецаках, то с малки. Ще има чалендж, ако достигнем 10 абоната. Тайна ще е това. Не. Не, все пак съм голям. За разнообразие ще кръстя клипа. Сега, ако снимам сега точно, когато видях, е 2:10. 0... Кой беше? 0:17. Точка. Много съм точките. Много съм по точките. Що казвам точка, да не пише в тетрадка. И даскалото почне, ако не знаете. Даскалото почне. Няма да имам време много за снимане, ама поне на ден по 1-2 клипа ще заснема. Ела тук, вой, тоска. Взяди храната нагло. Алчен, много е алчен бос. Разнообразеше този клип, тъй казано. Да смиляш го, той чак. Ох, то сколько хубаво се блъсна. Ох, бабачко, прецаках го. Що ми вземаш храната, бе? Не ти блъснах с тебе, да ти чупя опашката. Както кажа, нали, клипонен съм. Не знам кога ще се оправя. Предлагайте там какви игри да играя. Ако стигнем 10 лайка, ще правя чалендж. Може и с приятели да е. Сигурно ще е с приятели да е с приятели. Да направим там чалендж с приятели. Направим един чалендж с мои приятели, тъй казано. Их, то ското много бре. Не. Бега. Ах. Добре, бе.